Изпитването на Господа от Девит Уилкерсън 19 април 1999 година. Защото, братия, желая да знаете, че макар да са били бащите ни всички под облака, и всички да са минали през морето, и в облака, и в морето, всички да са били кръстени в Моисея, и всички да са яли от същата духовна храна и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиеха от една духовна канара, която ги придружаваше, и тая канара бе Христос, а в повечето от тях Бог не благоволи. Затова ги измори в пустинята. А в тия неща те ни станаха примери, да, да не походстваме за злото, както и те походстваха. Нито бивайте идолопоклонници, както някои от тях според писаното – Людите седнаха да ядат и да пият и станаха да играят. Нито да блудстваме, както блудстваха някои от тях и паднаха в един ден 23 000 души, нито да изпитваме Господа, както някои от тях го изпитаха и погинаха от змиите, нито роптайте, както възроптаха някои от тях и погинаха от Изтребителя. А всичко това ги получи за пример и се записа за полука за нас, върху които са стигнали последните времена така, щото който мисли, че стои, нека внимава да не падне. Четем в Първо Коринтияни. Кои бяха хората, които апостол Павел описва в този пасаж? Хилядите, които паднаха в един ден, множествата убити от змии и останалите, които погинаха от изтребителя, те не бяха муавци, не бяха ханаанци, филистимци или някои от останалите езически народи за обикалящи Израел. Не, Апостол Павел говори тук за вярващи, хората на Божия собствен избор. Тези хора бяха свидетели на невероятни чудеса. Те бяха хранени с духовна храна по свръхестествен начин. Бяха напоявани от скала, за която Апостол Павел пише, че беше самият Христос. Те бяха добре получавани и добре снабдявани. При все това Апостол Павел казва, че мнозина от същите тези хора бяха поядени от огъня на Божия гняв и унищожени от змии. По-нататък апостола ни казва, че тези израелтяни така разгневиха Бога, че той ги измори в пустинята. Еврейската дума, използвана тук, означава Той ги изхвърли от ръката си, разпилявайки ги по земята като прах. Какво означава това? Господ казваше на Израел Няма да приема това от вас. Ако бяхте невинни, ако не бяхте добре получавани, или не бяхте приемали духовна храна от ръката ми, или не бяхте виждали доказателства за славата ми, тогава щях да се занимавам с вас. Но въпреки многото ми благословения към вас, вие избрахте страстите и идолите. За това сега ще ви разпръсна. Аз ще ви изхвърля от ръката си напълно. Как е възможно това? Защо Бог ще се отнася толкова жестоко със собствения си народ, след като бяха облагодетелствани от Него толкова много? Според Апостол Павел, 23 000 души от тях умряха в резултат на тяхното блудство и идолопоклонство. Други пък бяха погубени поради роптанието и оплакването им. И накрая останалите бяха убити от отровни змии. Какво направи тази последна група, за да заслужи своята смърт? Апостол Павел ни казва много ясно в пети стих. Те изпитаха Христос. Защото писано е, нито да изпитаме Господа, както някои от тях го изпитаха. За нас е лесно да разберем, защо Бог се отнася толкова сурово с блудниците, идолопоклонниците и роптателите. Но аз искам да се фокусирам върху този особен грях – изпитването на Господа. Какво има предвид апостол Павел, когато казва, че ние изпитваме Господа? Апостолът тук се обръща към един епизод, описан в 17 глава на книгата Битие. Израелтяните току-що бяха преживяли чудото на манната, бели зранца, съдържащи всичките им необходими хранителни вещества, за да преживяват. Това дребно, люспообразно нещо падаше на земята посред тях всеки ден. Хората не изработваха или имаха някакви заслуги за тази небесна храна? Господ им я даваше всеки ден поради благодатта си. Всичко, което те трябваше да правят, бе да я събират. Но сега те нямаха вода. Те бяха стигнали до място, наречено Мара, където водата бе твърде горчива за пиене. Отново бяха в криза. Но сега те нямаха вода. Те бяха стигнали до място, наречено Мара, където водата бе твърде горчива за пиене. Отново бяха в криза, изправяйки се пред поредния изпит. Бог беше задоволил глада им, но не и жаждата им. Веднага хората започнаха да упрекват своя водач Моисей. Те го обвиниха за това, че е безсърдечен лъжец, който ги е завел в пустинята, за да ги изтреби. Те дори искаха да го убият с камъни. Може би се чудите защо Бог винаги изпитва своите хора по този начин. Защо често в нашия живот ние преминаваме от един изпит в друг. И защо и изпитите ни, като че ли стават все по-чести и по-силни? Изпитите, които Бог поставяше пред Израел, наистина се усилваха. Когато хората не научаваха даден урок от първия път, Господ докарваше по-тежък изпит. И когато те не се научаваха и този път, Той докарваше друг изпит, като отново го усилваше. Сега те бяха се провалили в уплуванието си в Бога при водите на Мара. Което означаваше, че пред тях стоеше по-тежък изпит на тяхната вяра. Когато днес четем думите на апостол Павел, повечето от нас заключават. Бог се опитваше да изглади дефектите в характера на Израел. Той искаше да премахне нещата, които бяха несходни с него, да разкрие слабостите им, за да могат да станат повече като Христос. Това е вярно, но това бе само част от това, което Бог вършеше в Израел – ние не осъзнаваме, че нашия Господ цели много повече, когато ни води в кризисни ситуации. Много често Той го прави, защото иска ние да научим нещо важно за самия Него. Помислете за това. Библията казва, че ние сме Неговия избран народ, Негови царе и свещеници, точно както народа Му в Стария Завет. Днес ние се наслаждаваме на Неговата манна, която е Словото Му. Ние пием от същата скала, която е Христос и ние се радваме на по-добри обещания и по-добър завет. Ние сме били освободени от нашето робство, прекосявайки нашето собствено червено море. И ние сме видели как Бог е унищожил сатанинските сили, които някога са ни владеели. При все това, подобно на Израел, ние също се съмняваме в Бога, роптаем и се оплакваме срещу Него, въпреки всичките Му благословения към нас. Ние се обръщаме към идоли и страсти, и ние го изпитваме точно както израелтяните. Казано накратко, ние не сме научили уроците си. Днес Господ често ни води до място като Мара, където водите на живота са горчиви. И стигайки там, ние също се изправяме пред незадоволена жажда, ядовити въпроси и мрачни съмнения. Ти може да протестираш, като казваш: Не, не може да ме сравняваш с онези идолопоклоннически, прелюбодейни израелтяни. Самият Моисей каза, че те бяха с закоровени сърца, коравоврати люде, отдадени на отстъпничество. Аз въобще не съм като тях. Аз търся Господа. Не можеш да казваш, че аз съм като тях. Но бедните израелтяни не осъзнаваха тези неща относно себе си. Те не осъзнаваха какво имаше в сърцата им, докато тяхното време на изпитание не дойде. И аз вярвам, че същото е вярно и за Божиите люди днес. Пророк Еремия пише Сърцето е измамливо повече от всичко и е страшно болно. Кой може да го познае? Четем в Еремия 17 глава. Помни, това бяха същите хора, които по-късно щяха да треперят пред Господа на планината Синай, след като чуха заповедите му. Те бързо щяха да отговорят «Всичко, което е казал Бог, ще го направим, ще се подчиним на всяка заповед». И израелтяните наистина имаха предвид това, което казваха – те бяха изпълнени със страх от Господа и бяха убедени, че няма да се провалят в почитта си към Неговото Слово. Но те нямаха представа какво имаше в сърцата им. Всъщност, те бяха духовно банкротирали. Виждате ли, израелтяните живееха върху преживяването на техния пастир и учител Моисей. Те нямаха собствена вяра. И когато Бог отдалечи Моисей от тях в разстояние само на 40 дни, те се отвърнаха от него. Същото нещо се случва с много християни днес. Когато чуят проповядваното Божие Слово, те ревностно обещават да му се подчиняват с цялото си сърце, а всъщност те живеят върху нечие е чуждо преживяване. Те се хранят от поучителни касети, семинари, откровенията на техния пастир, а те нямат никакви собствени дълбоки преживявания с Исус Христос. Възлюбени, вие не може да получите истинското Божие откровение от някой друг. Проповедникът може да те разпали и вдъхнови, и ти може да се научиш да изговаряш библейски наставления и правила. Но докато нямаш собствено преживяване с Иисус и не развиеш дълбока връзка с Него, ти не можеш да го познаеш. Словото му трябва да работи по своя начин в сърцето ти, докато се превърне в едно реално преживяване. Учениците също нямаха представа какво имаше в техните сърца, но Иисус знаеше. Той ги заведе до място, където ги подложи на изпит. Приложи ситуация, която извади на показ всичко. Той каза на, на 12-те да се качат на една лодка и да прекусят морето, знаейки много добре, че щеше да ги застигне буря. Тези мъже си мислиха, че бяха уповаващи последователи на учителя си. В края на краищата те бяха виждали хиляди да бъдат нахранени само с малко риба и няколко питки хляб. И така те се качиха на лодката и сигурно си мислиха, че никога няма да се усъмнят в Исус отново. Едно е да виждаш чудотворната сила в живота на своя пастир, съвсем друго е ти сам да я преживееш. И когато ветровете задухаха и вълните започнаха да се издигат все по-високо, изпитът на учениците започна. Скоро лодката се напълни с вода и мъжете започнаха да я изгребват с всички сили – но само след минути разбраха, че щяха да потънат. Чуйте какво излезе от сърцата на тези мъже в тяхното време на изпитание. Господи, не те ли е грижа, че всички ние ще умрем? Потъваме! Помогни ни, Исусе! Учениците на Исус го изпитваха. Всъщност те му казваха почти същите думи, които израелтяните говориха на Моисей. Изпитаха Господа, като казаха, дали е Господ между нас или не? Четем в изход 17 глава. Но през цялото време Исус знаеше какво прави. Той можеше да заповяда на ветровете и вълните да отихнат много по-рано. Той винаги притежаваше необходимата сила за това, но вместо това той допусна учениците му да бъдат изпитани, буквално в ситуация на живот и смърт. Какво означава да изпиташ Господа? Изпитването на Господа започва, когато Бог позволи кризите в живота ни да се усилят. Защо го прави? Какво цели с това? Нашият Господ допуска това да стане, за да може Той да достигне до най-дълбоките корени на неверието ни. Неговият дух прониква до всяко кътче на сърцето ни, изявявайки най-отвратителните и ужасни неща. Гордост, самодоволство и всичко друго, което възпрепятства Неговата пълнота в нас. Псалмистът пише за греха на Израел. Със сърцето си изпитаха Бога, четем в Псалом 78. Еврейското значение на тази фраза показва, че израелтяните бяха изпитани отвъд техните възможности. Това означава, че не бяха им останали никакви човешки способи да се погрижат сами за себе си. И когато стигнаха до това място, те повярваха, че Бог беше ги изоставил, оставяйки мълчалив и незаинтересован. Това означава, накратко, да изпиташ Бога. Случва се, когато неговите избрани и благословени люди са поставени в пламеците на изпитанието и техните кризи продължават да стават все по-интензивни, докато накрая страхът скове сърцата им и те извикат «Господи, къде си? Къде е моето избавление? Смен ли си или не?» Невъзможно е неспасен човек да изпита Господа. Такъв човек не признава Бога в нито една област на живота си. За него всичко, което се случва е въпрос на добър, или лош късмет. Само у нези, които са най-близко до Господа, могат да го изпитат. Тези, които са видяли силата му, опитали са от неговата милост и благодат и са били призовани да ходят чрез вяра. Дори праведният Йоанн Крастител преживя онзи вид изпитания, които водят до изпитване на Бога. Докато стоеше в затвора, той сигурно се е чудил къде беше Бог в неговата ситуация – до него беше стигнала веста за всичките чудесни неща, които Исус вършеше. Изцеляваше хора, вършеше чудеса, привличаше тълпите, които доскоро се стичаха при Йоан. И сега той стоеше сам, очакващ екзекуция. Йоан беше само човек. Той сигурно се е чудил дали Бог не беше го изоставил. Аз вярвам, че може би една депресия от ада се беше стоварила върху този мъж. Йоан беше разбрал, че той трябваше да се смалява, за да може Исус да се издига. Но в този момент през ума му вероятно се летяли мисли като «Да се смалявам, да, но чак до смърт». Ако той извършва всички тези чудеса за другите, защо да не може да ме освободи? Спомнете си, че Христос все още не беше премахнал жилото на смъртта. Последните думи, които Исус изпрати на Йоанн, бяха изключително изразителни. И блажен оня, който не се съблазнява в мене. Четем в Матей 11 глава. Христос казваше на този благочестив слуга «Не се съблазнявай в мен, Йоанне. Знаеш, че аз върша само това, което виждам и чувам от Отца. Той има план във всичко това и той заслужава да му си има доверие. Ако той искаше аз да дойда и да те освободя, знаеш, че щях да съм при теб веднага. Можеш да почиваш уверен, че какъвто и да е края на всичко това, той ще бъде за Божия слава и ще донесе вечна слава и на теб». Ти преминаваш през последния си изпит, Йоанне. Не позволявай съмнението да ограби вярата ти. Вместо това, почивай в бащинската любов и вярност към теб. Ти не си под осъждение. Напротив, ти си високо уважаван в очите на отца. Само бъди твърд. Аз вярвам, че Йоанн наистина издържа. Когато накрая беше обезглавен от Ирод, той отиде у от дома в слава, изпълнен с вяра и почет. Моисей знаеше причината за изпитването на Господа в ситуацията на Израел. Те се бяха провалили в уплуванието си в Бога при водите на Мара. Затова Бог усили тяхното изпитание при Рафидим, където нямаше вода да пият людите, четем в изход 17 глава. Трябва да разберете, че това не беше една малка криза, пред която сега заставаше Израел. Човек може да върви със седмици без да яде, но без вода само няколко дни. И сега, когато Израел стигна до Рафидим, там не се виждаше никаква вода. Скоро децата започнаха да плачат и семействата да изнемогват от жажда. Беше наистина критична ситуация. Но Моисей разбираше пътищата на Господа и той знаеше какво точно ставаше с Израел. Той осъзна, че Бог позволяваше народа му да бъде напрегнат до крайен предел. Защо? Той искаше те изцяло да оставят себе си в Неговата грижа. Той копнеше да ги види как израстват във вяра и да казват Бог може. След това писанието ни казва Моисей нарече мястото Маса и Мерива. Поради карането на израелтяните и понеже изпитаха Господа, като казаха Дали е Господ между нас или не? Думите Маса и Мерива означават едно и също нещо. Място на изпитание и проверка. Моисей тичаше в сред стана, викайки Това е Маса, изпит, проверка. Това не е краят. Бог не ни е изоставил. Затова не се отказвайте. Стойте твърди. Господ търси вяра и желая да знае какво има в сърцата ни. Той знае как да посрещне нуждата ни. Той само иска ние да оповаваме в него за ново чудо. Знаеш края на тази случка. За нещастие Израел не опова на Господа. Затова Бог заповяда на Моисей да вземе жезела си, да отиде в хорив и да удари определена скала. Когато Моисей удари скалата от нея блик на вода – която задоволи жаждата на Израел. Господ доказа още веднъж, че беше с людите си, въпреки тяхното неверие. Аз ви питам, Израел как изпита Господа в този случай? Не беше ли това гневът срещу Моисей, с желанието им да убият Божия пророк? Не беше ли това ужасното им роптание? Или пък беше идолопоклонническото им блудство? Нито едно от тези неща не беше истинската причина. Ето как Израел изпита Господа. Изпитаха Господа, като казаха, дали е Господ между нас или не? Бог притежаваше този запас от вода през цялото време. Той можеше да я даде на Израел при първите симптоми на тяхната нужда. Но вместо това той изчака. Сърцето му купнееше неговите избрани специални люди да осъзнаят любовта му към тях и да се оставят в неговите верни ръце. Но за пореден път те се провалиха. Затова Бог ги опита отново, този път оставяйки ги гладни. Моисей по-късно каза, Господ, Твоя Бог, ти смири, като те остави да огладнееш, за да те научи. Четем в Второзакония 8 глава. Това беше поредният изпит на вяра. Щеше ли Израел да владее празните си стомаси и да чакат Бога да им изпрати хляб? Щяха ли да се насърчават един друг във вяра, казвайки, Бог отвори червеното море за нас? И той направи сладки горчивите води при Мара. Ние знаем, че Той е верен на Словото Си. За това, Господи, ние уповаваме на Теб да ни нахраниш. Живи или мъртви, ние сме Твои. Това бе всичко, което Бог очакваше да чуе. Няма значение колко много години си вървял с Господа, колко много часове си се молил или колко много библейски познания си придобил. Ако Бог види в нас нещо, което не е от вяра, област, в която не оповаваме на Него, да ни даде силата, за да победим. Той ще ни заведе до маса. Той ще ни постави в ситуация, която по човешки е невъзможна и ние ще бъдем изпитани сурово. Например, ти може искрено да вярваш, че имаш любящо сърце към всички твои брати и сестри в Христа. Господ ми е дал любов към всички, заявяваш ти. Но Исус знае, че имаш проблем в една област. Ти избухваш, когато някой злоупотреби с любовта или добрината ти. Когато това стане, ти носиш постоянна болка в себе си, при все, че продължаваш да казваш, че обичаш този човек. Как Бог разкрива този вид лицемерие от теб? Той те довежда до мястото на изпитание. Той допуска един посредствен, нахален християнин да застане до теб. Неочаквано ти ще започнеш да се молиш. Господи, защо докара този човек в живота ми? Той е трън в плътта ми, аз съм се опитвал да ти служа вярно, но всичко, което получавам обратно е тази обида. Господ те е довел до маса. Той се опитва да се справи с нещо от теб. Той иска ти да можеш да се изправиш посред ситуацията си и да извикаш: Аз знам, че моя Бог е с мен. Моите стъпки са нареждани от Него. Той ще ме преведе през всяка моя болка и страдание. Ето и друг пример. Ти си избран съд на Господа, пиещ от Неговата жива вода, хранен със Словото Му, свидетелстващ мощни освобождения в живота си. Но въпреки това в Те постава една област, в която властва греха. Все още имаш един последен, постоянен грях, нечист навик, страст или поход. Ти мразиш този грях. Правил си обещания след обещание пред Господа да се поправиш, но никога не си побеждавал. Плакал си поради своя навик, умолявайки Господ да те освободи. Изучавал си книги и касети, опитвайки се да намериш ключа към освобождението. При все това никога не си намирал отговор. И години наред ти си живял със страхът от разобличаване. Възлюбени, накрая вие ще се озовете в маса. В изпита на своя живот. Що се отнася до степента, целият ад ще се втурне срещу вас във вашата ситуация. Господ ще позволи да бъдете изпитани от дявола и изведнъж, вие ще бъдете победени от похота си. Сатана ще се опита да ви пресее като жито. Ще си мислите, че имате най-черното сърце в света. Ще си мислите, че сте се отдали отново на своя грях. И накрая ще паднете по лице отчаяни, плачейки. Господи, какво става? Откъде дойде цялата тази страст? Сега съм изпитван повече, отколкото когато за първи път започнах да търся Твоето избавление. Пропадам! Съмненията ще нахлуят в ума ви. Вие ще се чудите. Как можа Бог да допусне това нещо в живота ми? То продължава с години. Как може Той да прави всички тези обещания към мен, а после да не бъде верен на Словото си? Той с мен ли е или не е? Бог те е довел до мястото на проверка. В Псалом 81 четем Изпитахте при водите немерива. Възлюбени, Бог иска вие да знаете, че Той е можел да ви освободи при първия вик. Истината е, че през цялото време, докато сте плакали, борейки и опитвайки се да извоювате победата, той е притежава усилата да премахне всяко зло нещо от вас. Тогава защо той не го направи, питаш ти. Той наказва ли ме? Защо ме накара да преживея такава борба? Когато размишляваш за кризата на Израел, може да се изкушиш да кажеш, Боже! Не очакваше ли прекалено много от тези хора? Те бяха оплашени и то с право. В края на краищата никой не може да живее без вода. Как е възможно те да те изпитваха, когато просто викаха поради своята нужда? Но спомни си, тези хора бяха добре нахранени и добре получени, потопени в знамения и чудеса. Те не бяха духовни новаци и те не бяха оставени безгрижовен пастир. Всеки ден те имаха видим, засеняващ облак, като доказателство, че Бог беше с тях. И всяка вечер те имаха успокояващ пламък в небето. Всяка сутрин върху земята те намираха манна, редовно изпращана от небето. Бог беше снабдил Израел с всичко необходимо за изграждането на тяхната вяра. Наистина, Бог не говори просто хей така, когато предупреждава «Без вяра не можете да ми угодите. Вие истински трябва да вярвате, че аз съм и че аз винаги ще възнаграждавам вярата. Затова аз очаквам моите добре нахранени, добре получавани деца да имат уплувание в мен. А изпита през който преминаваш, какво очаква Бог от теб в твоето време на трудност? Той иска ти да вярваш на Словото Му, на Неговите обещания. Той иска ти напълно да се довериш, че Той е с теб в твоите борби. Няма значение дали целият ад се е изправил срещу теб. Неговото присъствие никога няма да бъде отнето от теб, дори сред твоите страхове и сълзи. Нито една стрела на дявола, никаква мощна атака срещу теб не ще те разруши. Твоят баща вече е пуснал в действие своя план за твоето освобождение. Той просто чака ти да се хванеш за него с пълно упование. Той иска ти да можеш да кажеш в лицето на всички твои страховити изкушения. Аз може да не разбирам всичко това, но аз зная, че Моя Господ няма да ме изостави. Жив или мъртъв, на повърхността или на дъното, аз оповавам на Него да ме изведе. Твоята битка ще свърши само когато дойдеш до пълно опование в Господа, вярвайки, че Той е с теб, с сила и любов. Затова отхвърли всички мисли, че Бог не те зачита или е затворил очите си за твоите обстоятелства. Това е изпитването на Господа да го накараш да докаже верността си. А всъщност той вече го е правил много пъти. Скъпи светия, не трябва да се страхуваш от змиите. Апостол Павел завършва този пасаж с обещание. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човекът. Обаче Бог е верен който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, но заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така, щото да можете да го издържите. Четем в първото послание до Коринтените 10 глава. Бог казва на теб, ти не пропадаш. Аз съм с теб през всичкото това. Ако просто потърсиш лицето ми и ми се довериш, аз ще те приведа. Аз ще те направя способен да стоиш твърдо, и да издържиш всичко, което идва, защото Аз съм винаги с теб.